Растежни регулатори, но само студеното време може да ги спре. Само забавя растежа. Сега може да погледнем развитие на корена, ако може да извадим нещо. Трябва в фаза розетка. Но сигурно няма да може да извадим нещо. Не дай да се сипваш. Ама нищо и няма, тук са толкова растения, дето. Не дай да се мъчиш. Както гледам, шийката е около 10 мм. Доста добър корен има за момента. Като развитие. Прав е корена, това означава... Щом е прав корен, означава, че имаш обработки. Изкривила и са корена наляво надясно, означава, че почвата е оплътнена и нямаш хубави обработки. Но изтеглиш и растението и корена се развива надолу и не е се подвил, това означава, че нямаш хубави обработки. Оплътнена е почвата. Което е много важно за развитието на корена. Откъдето идва и добивът.